Решихме да направим първото производство за космически храни. Тъй като друга такава компания в света, производител на космически храни, няма. Има подобни компании, които се занимават с лиофилизирана храна, каквато всъщност е нашата храна. Но важното, което искам да отбележа е, че нашата храна реално стъпва на едно ноу-хау, на един много голям опит на Института по криобиология и хранителни технологии, с който всъщност ние влезнахме в партньорство. Как изглежда в сух вариант храната. Един от нашите пакети има описано как точно за грамажа, който е посочен. Тъй като при лиофилизация се запазват около 94-95 ирис и с изключителни органолептични качества. Ето можете да видите как изправи тук. Сега може да видите в момента как се приготви. Имаме интерес също от водещи компании в областта на космическата индустрия. Компании, които се занимават с поддръжка, supply на продукти за Международната космическа станция. Също така, в процес на разговори сме с тях. Дори имаме с една определена компания подписано NDA споразумение. Няма как в момента да кажа, нали, но сме в разговори с тях. Така че много се надяваме нашата храна да бъде одобрена и наистина да литне в космоса в най-скоро време. Технологията сублимационно сушене се основава на принципа на сублимацията, при който първоначално замразените продукти влагата се изтегля под вакуум, под формата на кристали, директно в газообразно състояние. Това позволява да се запази формата на продукта, изтегля се само влагата, запазват се всички ценни вещества, които се намират в продукта. Говориме за витамини, минерали, говориме за хормони и всякакви други живи микроорганизми дори. Важно е, че при тази технология съхранението на продуктите е изключително дълготрайно. Продуктите, които се получават след изсушаването, са с много ниска влажност, от 2 до 5%, които са равномерно разпределени в целия обем на продукта и по този начин тази ниска влажност с добра опаковка, продуктът добре опакован, позволява максимално съхранение до 5, даже до 10 години. Без това да изисква никакви условия други, освен стайна температура. Това на нас ни е един вид патриотичната мисия. България отново да се върне на картата на страна, която е производител на космическа храна, тъй като доста време
това производство, нали, този бизнес, просто никой не му е обръщал внимание. Но нашата мисия е, една от нашите мисии, наистина България отново да заеме своето достойно място като страна производител на космическа храна и аз мисля, че спокойно бихме могли да го постигнем заедно, нали, с държавите, които са лидери в производството на космическа храна. Дайте